Момчета, ще стъкаме малко CS, да започваме малко зомби сервер. Ето, зомби сервер. Класи камерата, добре. Така, чакаме да заради. Да видим колко време ще зарежда. Така. Сега да изчакаме да зареди, не смее да гаси камерата. Дай да пусна човек с. Ето. Хората ми се зареждат много по-бързо. Бъде. Да, но не така. Ето. Ушчитички. Така. Трябва да се превърна в духчето, в духче джамби. Духче джамби и чечето някъде се изгуби. И нещо се бъгне. Така се намеря хора. О, C4 ще гърми. Е така. Гръмна ли? Не. Вземи си оръжие. Не мога, това не е такъв сървър. Дай да пусне такъв сървър. Абе, пусни зомби. По-добре. Но то бавно ми зарежда. Да, пусни. Не, то... Не. То е тъп. Добре. О-о. Зомби атака. Айде, къде сте хора? Моля, всички са закончили. Тук чая аз да отида. Аз искам да правя. Аз знам какъв е то мод. Какъв? Survivor. Мрава. Нека да бъде. Гледай! Искам да мина! Гледай. Да! Минава! Гори Анастасия! Ти го откой отзад! Това зомби, гледай това умно! Вика го! Зомби Той ще ловец. жив, бе. Но той има 1000 хелт, кой искаш? И с златна автомат. Къде има автомата да видя? Казах ли, че... Не си казал нищо. Начни 4 Да. и 4. Имаш калашник. И имаш 5 патрона. Уха! Много се радвам! Аз по обикновено натискам и код ми се падне. Това ще бъде. Имам тук изобщо стига да имам. О, джетпак! Къде? А, не го взе. Как не трябва? Трябва ти. Не ми трябва. Трябва да потърся там. Като ми се падне. Сега се отделя от всички, че знам, че зомбите ще ме набара. Може да си първото зомби. Знам. Това съм бил първо зомби. Но така кой не е бил. Къде е? Е там. Отиде си вземеш патрони. Като стреля зомбите ти дадат патрони. 6 патрона. Победих ми. Наси 5-5-5.
Що 5? Мале, това зомби. Да, зомби. Ето, мисли това за зомби. Моля, той да е зомбито. Той да е. О, слай из... Мали! Момче! Другия път си взема нещо с повече куршуми. Така че не мога да си настроя оръжието. 6 патрона. Не. Стана зомби полицай. Яко. Там зомби и полицай с някакви шкипки. Това е жаба. От Half-Life. Да, очаквам се. Не то. Да. Това беше як. Аз съм играл в него. Аз поиграх един, който има баня и в басейна има бомби. То го знам. И Майнкрафт един, но умирах. То направо да почне играта и умирах. Брей. Но беше тъпо. То нещо ми се беше бъкнал този. Трябва да си експерт, за да мога да играеш зомби сервер. Те зомби серверите са най-лесните. Да, защото такова. Зомбите не могат да стрелят. То ми е любимия 2. 2. Що? Тото си полицай. Едно тогава. Едно. Вече си чичко полицай. Чакай, искам да напиша една команда. Да ти дадат 200 патрона. То. Защо 200 не можеш ли 1000? Мой 1000. Ама командата е много трудна. Аз искам пушката да си взема. Знаеш ли как е? Как? Пушката. Паска ли е? Да, паската. Това е с паска. Да, знаеш ли как да си я взема? То. Трябва да натисна. Като почни, ще покажа, аз ще я взема. Абонирайте се за Жора, ако искате да има по-дълги клипове. Да, абонирайте се за Християн Милковски, абонирайте се за котката ми. Брей! Това снайперче. Не, това е арбалет. Яко. Струва само 200. То арбалет струва 45 патрона. Ти имаш 200. А той як ли е арбалета? Да. Мога да си го взема. Може. Как я? То пише арбалет. Да. На английски. Да, ама аз искам бързо инерция. Гледай сега то. Това ще го ядат. Сега ще избера едно зомби. Кое? И един човек скачащо. И един човек сега. Има скачащ човек. Скачащ. Готово. Аз ти избрах скачащо зомби и скачащ човек. Добре, айде, това време га ще изтича. Джетпак плюс базука. Още един джетпак. Тебе това оръжие най-много да кефи. Кое? Джетпак плюс базука? Да, джетпак. Джетпак е. Той е зомби жокер. И какво могат жокери? Не, скачащо. И какво могат жокерите? Жокери е скачащото зомби. Супер. Той с пистолет. Да бъде момчето, що ми иска. Той май последният човек. Не, там има още. Да, наистина, това е последния. Как ли ще го убият? Няма да го убият. Айде, остават 30 секунди. Как 30 секунди? Към края на играта, бе. Да, но това аз път няма да мога да играя. Що? Защото клипът ще стане много дълъг. Да, бе. 2-3 минути да поиграя. То си взе оръжие. Мога, какво е това? оръжие? То му лаги му много. И сега ще умре. Може 5 секунди. 4, 3, 2, 1 и ще мога да игра. Жокер. Жокер. Той е скачащо. Така, кажи ми сега как е арбалета. Галиманталха. Да? Натикшко. Арбалета може по друг начин си го вземеш. Как? Чакай да ти взема джетпак плюс базука.
Екстра, ай. Заради теби. Да, как заради мен? Но заради теби, че 2 часа го таковаш. Знаеш колко трудно става с една ръка? Айде да изправя. Чисто от начало не ми го такова. Как можеш да се вземем по друг начин? От начало арбалета не може да се вземе, трябва да се купи. Той и без това аз нямам. Браво. Сега да стрелят с китара оръжие. Китара? Да. Аз не искам копчета и каквото би излени. Пада ти ФПС-то на 30. 10. Сега стана 11 минути. Оставим го. Тия хора най-много ги мразят, тия тайните агенти. Що? Защото те винаги са нови. Не стреля, бе! Аня. Аз малко ще убият с пистолет. То те убиха с пистолет. Оле, хора, много се изнервих, това беше клипа. Чао! Абонирайте се!